През лятото съм на лятната занималния ОДК Бургас. Там си намерих нови приятели. Играем на въже и на еластик. Също и на Ваня ходи на море. На море, гащите да си пере, там дела трима брача на коне, Първият с пистолет, бум-бум, вторият с сладолет, близ-близ, третият с остра сабя, Ваня да буде бос, камбаните бият, бим-бам-бум, поповете пеят, амин, Ваня си седи в ковчега с отрязана глава, клъц. На мен ми харесва през лятото да съм с деца, защото щях да бъда с баба и затова избрах лятната занималня. Има малки и големи деца, но ние пак можем да си играем, защото ние сме едно истинско семейство.